развиват действията сега. Не успяха да изнесат добре гостите, след което е посочена бялата точка. На тази ситуация ето го и сигнала. Засилва се Стоянов. Удар и гол. Макар и с известна доза късмет, домакините повеждат в резултата. Тук е... имаше игра рамо в рамо. Догорци и шанс за втори гол. Станислав Генчев дали ще успее да прехвърли прави го, но не точно. Чуваме сигнала на Мартин Богдев. Чудесно изпълнение в първи момент ми се стори, но ето че Стоянов пропуска. Успя да играе с топката, след което падането на Генчев. Ето и от друг угъл тази ситуация, а може би пък и да игра с топката и отсъди Дуспа. Сега обаче възможност за втори гол и то е факт. Този път прошка от Иван Стоянов няма. След който Лудогорец има повече от комфортен аванс. Центрира там, сега Галчев ще направи точно това. Заучено на втора града, хубаво изпълнение. Неубедителна изява на Владислав Стоянов. Добре, че Жуниор Кайсара беше там. Бойл връща във втората си част, обаче започва така, както трябва да стреля. Забави се Цветков. Сега и Борис Галчев има такъв шанс. Удар. Претенции за игра с ръка на повторение. Понатрупаха се спорните положения. Ето го удара по-скоро. Пита футболисти да разиграват. Ето по този начин. Засада няма. Иван Стоянов ще направи и хет-трик. И отново Стаховяк спасява. Мили Савлиевич отново срещу Бобан Гранчаров и по.